О, здравейте, приятели! Положението е много тежко. Стига летя тук, бе. Тъй като се разболях явно вчера и стигнах по много тъп начин. Малко ме духна един климатик в явно в грешния момент и сега не се чувствам кой знае колко добре. Стига летя, бе, братле. И реших, че така днес ще направя на почивка, тъй като днес трябваше да правя гърди и гръб. What the fuck, ебати комбинацията. Но реших това да го оставя за утре, тъй като 4 поредни дни фитнес не ми се вижда. Не виждам смисъл. Като и плюс това не се чувствам добре. Така че пропуснатата днес тренировка ще бъде направена утре. Просто си слагам един почивен ден между тези 2 дена, между тези разцепвам тези 4 дни фитнес един след друг с един почивен между двата и това е. Да, най-накрая направих клип как тренирах. Надявам се, че така най-накрая съм успял да удовлетворя желанието на някой от вас да му направя това. Както виждате, фитнесът там не е нищо особено, но все пак свърши работа, което е по-важното. Това е от ден 53. Ще се видим утре. Чао!